И здравейте, приятели! Аз съм UpGame и вие сте с моят канал. Днес ще направим втора част игра от телефон. Може да се абонирате за канала ми и да оставите по един лайк. Приятно гледане! Сега отиваме да кацаме върху една къща. Прощавайте, че ми забива, просто игра от телефон. Вземам честа. И решавам, че точно в този момент, когато има хора, ще се хилвам. И ме убиват, разбира се. Това е втората игра, която виждам пак човек. И тук ми заби просто интернета. Третата игра, която не е чак такъв провал. Кацаме сега. Намерих хубав чест. Лява помпа, става. И отключих нов стайл. Тук не мога да уча, защото ми е супер трудно с пръстите да уча. Да намествам и да уча. Дали ще го убия. И успявам да го убия. Събирам лут. Сега се пуска по липлайна. И ме набиват страшно много. Аз решавам, че ще бягам. Опитам се да се строя. Нищо не мога да строя. Да се посмеете как не мога да строя от телефон. И просто направих супер рандом, когато ме забави структура. Отивам към скалата да се хилна. Оглеждам се дали идва. Хилвам се с рибка. И той пада. Не мога да уча. И свърши. Това ми е любимата игра. Намерих снайпер. Обожавам снайпери. Те хора и решавам, че ще отида да снайпна. Убивам го. Мисвам. Втори човек убих. Стрелят ме. Аз продължавам не мога да го. Тук супер много мисвам. И решавам, че ще почвам да спамям. При което скоро ми свършат патроните и отивам с помпа. Да го убия. Супер малко съм и го убивам. Хилвам се. Събирам лута и патроните. Чувам човек. Тук пак мога да отсиля. Защото съм супер крив. Така ще го убия. Спана да го убивам. Тук се опитваше да ме убие един човек с кола. И аз скочих. А той май беше с медальончето. И аз скачам в колата. Двата пъти я правя сам. Той скачва. И ме убива. 21 място. Това беше, приятели, ще видим в следващото видео. Пишете в коментарите дали искате трета част или как да ви покажа как да си изтеглите на iPhone.